Само това ще го направя и така, за да е красиво. Прехвърлете вниманието си към вертикалният екран, където съм сложила канали, обучители, курсове. Тук ще добавям още и още, но първо Сабрина, която дава най-много информация за всичко винаги. Как да си направим AI асистент. Това е мама, която споделя нещо. Това много ми хареса, как го казва, много миличко. No Code MBA, това са за хора, които се интересуват от Vibe Coding. Starter Story е супер як канал, в който може да видите какво може да се постигне като изработване на продукти. И тук повечето хора използват Vibe Coding, за да правят някакви неща. Имаше тук една мадама миналата седмица, която сподели, не мога да я намеря къде е, те доста качват, но една мадама сподели как са направили приложение за комбиниране на дрехи и сега изкарват по 40 000 месечно, просто защото е много добро приложение. И тя спомена как са започнали с Vibe Coding, как тя самата си го е направила първоначално. Всичко в началото е било тя и после, когато е започнала да изкарва достойни пари, си е наела девелопери, които да го доразвият, да стане малко по-робуст такова цяло. Този канал е за вдъхновение какво може да се постигне и какво всеки ден хората постигат с това. С уговорката, че се връщаме пак към втори слайд, с това колко много загуби също има. Така че имаме си глави на раменете, като чуем 4 милиона за една година. Това често са хора, които вече имат някакъв опит с това. Както каза учителя ми по Vibe Coding от Softuni, аз съм добър в това, защото имам 10 години маркетинг опит преди това. Тоест, пак се връщаме на Икигай тренинга. Много е хубаво да знаем в какво сме добри и да видим да се насочим натам до някаква степен. Изкуственият интелект е просто инструмент. Той ще ни помогне за всякакви неща. Това е едно нещо. Къде се намираме? До тук. Друго нещо отстрани. 11 безплатни курса с сертификати. Тези са много готини. Аз съм започнала 2 от тях. Карам ги много бавно, защото си е бавно понякога. Знаете как е с децата. Имаш понякога никакво време. Но тези са много квалифицирани места. Това са повечето от тях са сериозни обучителни програми. Някои от тях са големи американски университети, за които сме чували по филмите. Има много варианти за безплатни или ужасно евтини курсове. Така че като отидете в Станфорд и видите, че има обучение по Vibe Coding за $2000, не, нали? Супер, обаче същото обучение го има безплатно някъде или за $30 някъде. Така че по-добре търсете, започнете с тези неща, които съм споделила, да видите какво би ви било интересно. 11 безплатни AI курса с сертификати. Тук има топ 7 AI certifications, that can make you rich. Okay, clickbait малко, нали? Но разгледах го и това, беше много интересно. Тук има малко повече платени, тук са предимно безплатни. Softuni, нека погледнем. Не съм им афилиет, между другото, не ми плащат нищо, за да ви го казвам. Просто аз изкарах Vibe Coding Basics програмата им. Започни с безплатен курс. Това е който аз изкарах. То е 2 седмици, като от тези 2 седмици по 3 пъти в седмицата имаш вечерен курс от по 3 часа. Специално отидох при родителите ми с детето, за да може те да го гледат вечерта. Това беше първия път, когато толкова време са се ангажирали да го гледат. Просто нямаше как да стане, мъжа ми и нямаше как да стане. Не щеш, отиваш, ползваш каквото е. Ето ще ви покажа, между другото, какво получаваш с този курс. Получаваш удостоверение, не знам дали се вижда хубаво. Получаваш одобрено от МОН удостоверение. То си има пореден номер, регистрирано е в МОН и ти си, ето аз в случая съм професия програмист с изкуствен интелект. Аз съм програмист с изкуствен интелект. Нали, това е супер абсурдно, защото не съм написала една линия код. Една линия код не съм записала.
но мога да направя сайт, мога да направя една купчина неща, които по принцип биха изисквали много повече неща. Знам, че са прости. Прости неща са. Не са сложни сайтове с десетки юзери и така нататък. Обаче мога да направя основните неща, които всеки бизнес има нужда. Вчера бяхме с мъжа и детето и приятели на Сурва в Перник. И половината готини бизнеси, които бяха там на будки, имаше едни хора, които от остатъци от платове, от шевната индустрия правят супер готини анцузи. Супер готини, с картинки, с неща, всичко. Имат Инстаграм с 3 снимки в него. Това не е сериозно. Не може да сме 2026 и да нямаш сайт. Особено с факта, че има vibe coding. Толкова е лесно, че направо лошо ще ви стане. Само секунда да го сложа това някъде да не се щупи. Много съм горда. Чувствам се много истинска. И в повечето случаи компаниите, които ще искат някакви такива неща, са по-старомодните компании. В повечето случаи няма да ви искат, няма да ви търсят документи за това, че можете нещо, ами ще ви търсят предишен опит. Тоест, колкото повече може да си направите някакви работи, да си изработите за себе си повече опит, така нататък, за примерни проекти, толкова по-добре. Портфолиото е повече, отколкото дипломата, но за някои бизнеси дипломата също е важна, така че ето аз си осигурих една и вие можете също. Международни сертификати може да намериш повече в тези две клипчета, които съм споделила. 11 Free AI Courses with Certificates и Top 7 AI Certifications that can make you rich. That, obviously, clickbait, не ми харесва да го казвам, но Top 7 AI сертификата и Free AI Courses with Certificates. Това са готини неща. Оттам може да се започне най-малкото. В смисъл, има скъпи образования. Приятелката на моя приятелка учи в университет изкуствен интелект в Англия, така че и това ще почва да го има. В България софтуни са супер. Не знам доколко са конкурентни в света, честно казано. Уверена съм, че не са зле, защото са европейски сертифицирани. Оттам нататък пробвай с тези две клипчета да те насочат. Те носят изключително много информация. Да видим сега какво друго имаме.